Започвам с добре дошли на това прекрасно място, на този прекрасен бряг. Здравейте, казвам се Марионела Бошкова и ще бъда водещ тренер на това събитие тази вечер. Моята фирма се казва Accelerate HR, а колегите ми, вече чухте техните имена. Вляво Ели, в дъното Дани, Нора, Дени и Ани. Те ще бъдат с вас и ще помогнат на вашия отбор да спечели. Ще имате различни предизвикателни игри. Всички ние тази година преживяхме една доста трудна година в професионално отношение. Бих я сравнила с една буря на пазара. Затова днес всички ще се борим с бурята. Но преди това трябва да покажете колко бързи, смели и сръчни сте. Затова всеки тренер държи 10 ленти в ръка. Готови ли сте, тренерите? Вашата задача е да хванете един край от тези ленти. Трябва да завърже края на лентата на своята ръка. На която ръка избере. Без ръка. Хайде, елате. Елате, това е чисто по-малко. Елате. Специално за вас това. Заповядайте. От коя фирма? Коя фирма? Комисия за финансов надзор. Хайде, ви. Добре. Готови ли сте да видим кой с кого е свързан? По даден знак ще пуснат тренерите лентите и ние ще видим кой с кого ще играе тази вечер. Готови? Тренерите, пуснете лентите. Малко плителищиня. Всеки трябва да намери кой седи на края на неговата лента и да разбере как се казва, от коя фирма е и едно нещо, което никой друг тук не знае за него. Окей? Заповядайте! Хайде! Те работят винаги много! За игра няма време! Ето този екип!